Здравейте на всички, аз съм Дани. Това е втора част на какво има в моята раница. Бяхме стигнали до буквара. Ето буквар. Второто нещо е браво по български език. Шетанка, пак по български език. Тетрадка с тесни и широки редове, пак по български език. Тетрадката със слънцето. Втора тетрадка по български е тетрадка с малки квадратчета по математика. Само се намеря. Ето я програмата ми. Аз така си я направих една в училище. Значи, първото нещо ни е математика. Понеделник имаме математика, български. Понеделник имаме математика, български, физическо, английски. Вторник имаме математика, български, роден край, музика, английски. Сряда имаме математика, български, домашен бит и техника и английски. Четвъртък имаме български, музика, пак музика, физическо, 2 часа, английски. После, петък, математика, български, рисуване и част на класна. Това бе всичко от мен. Надявам се и тази част на клип ще ви харесва. Ако е така, дайте тънзът нагоре, абонирайте за канала ми. Да, бай!